Руската рубла достигна над 16 месечно дъно, възпрепятства на силното търсене на чуждестранна валута и ограниченото предлагане. Друг фактор е намаляващият търговски излишък и разширяващият се бюджетен дефицит на Русия. Рублата се понижи с 0,2% спрямо долара до 97, което е най-слабата точка от 25 март 2022 година насам. Тя загуби 0,14 на 100, като се търгуват 107 рубли за едно евро. Ограниченото предлагане на чуждестранна валута от страна на износителите продължава да оказва натиск върху позициите на рублата, което се дължи както на проблемите с репатрирането на средства, така и на намаленото предлагане за износ. Рублата отслабна с почти 6% спрямо долара още през август, след като загуби подкрепата на данъчния период в края на месеца, който обикновено кара фирмите износителки да преобразуват валутните си приходи, за да покрият местни си задължения. През цялата година рублата е подложена на натиск от свиващия се търговски баланс на Русия, тъй като приходите от износ намаляват, а вносът се възстановява. От началото на тази година до сега рублата е спаднала с около 28%. След неуспешния въоръжен бунт на Вагнер в края на юни и рублата спадна с почти 13%. Възможно е двойката долар рубла да достигне границата от 100 рубли за долар, което ще принуди руските парични власти да предприемат някои стъпки за ограничаване на девалвацията, а износителите да увеличат продажбите на валутни приходи, сочат анализатори.